Ако в турски сериал някой е щастлив, значи още не е разбрал нещо. Здравейте на всички! Аз съм Хараламбос Андреас Агапиу и съм тука от 96-та година. По какво си прилича България и Кипер? Ядене, както и в Кипер, си е супер! Морето, там хубаво, тука хубаво. Хората са купонджи и футбола. Футбола, мани... Окей. Пенке! Дай на краставица за мезема! Три лева. Ко? Три лева. Една краставица, три лева. Какви три лева? Аз като те виках да купаем, ти ко каза, бе? Аз не съм българ, че ти купая. Но позора, краставици бол. Ще купим краставица, три лева. Дай сега краставицата, три лева. На пазара е три лева. Айде! И нямам сяде. Е, нямам сяде и няма краставица тога. Ош, еш! Ама чая! Ръкията стана да те... Ела сега тук, шишка! А, момчета, може ли да ми покажете къде са пералните? А, мерси. А, госпожо! Добър ден! А, може ли да скивам пералните? Да, разбира се. Някакви по-особени предпочитания имате ли? Ми по-особени, по-особени, какви по-особени? Ми за бяло и за цветно пране. Мисля, че ето тази много ще ви допадне. Ето тук има копченце. Това е да отложа. Да, готина е, готина е. Тая ми харесва. Ще я взема. Отличен избор. Добре, покажете ми и другата. Коя и друга? И другата пералня. Не ви разбирам. Ма как не ме разбирате? Вие работите тук и не ме разбирате. Искате да ми кажете, че не знаете, че бялото и цветното пране се перат отделно. Да, разбира се, че знам, че бялото и цветното пране се перат по-отделно. Ми именно. Аз видях тази за бяло пране. Сега искам да видя и другата, която е за цветно пране. О, о, разбира се, разбира се. Елате сега, ще покажи цветните ни перални. Ето.
Ето, това е последният ни модел, цвет на пералня. Ау, че яко! Тя е същия цвят като турбогажника. Супер, супер, тази е за червено. Ще я взема. Да, това е за цвет на пране. Не, не, тази е за червено. А на мен ми трябва и за синьо, и за жълто, и за зелено, и за оранжево. Ма не се притеснявайте, имаме пълната гама цветни перални. Верно, супер, ще ги взема всичките. Сега ми покажете и центрофугите, защото трябва да обиколя и други сектори на магазина. Първото, което съм научил в България, е български език. А особено, като влезах в такситата, нали, с таксичиите, да, ти има да да рамачу тарабада, да ти има да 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 рамада да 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 да. Абе, какво правиш, бе? Погледни майката се кача. Тук ли намерихте да дойдете? Абе, ще ти майката аз да те бе! Ей, смото ми, да за***а майката. Но, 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 не псува! Не псува! Не псува! Не викай, що ти праси, не псува! Тихо! Не е това страна, всичко чува! Баста псува! Идиоти, бугари! Шефе, спокойно, спокойно. В България не се псуваме. В България дискутираме на майка. Спокойно! Си! Спокойно! Куца куца в гасталака, куца куца с двата крака, нейните крака в гьола, твоите здрави като пола. Да яде козата, да не те болят краката. И така полека-лека, да отиваш надалеко. Пам-пам, недоклам, тан-дран, недодран, плюс копчето си джар, твоята болка става вар. Духай тука. Три пъти, бе. Готов си, байгел. Докторе, няма ли лекарства да ми дадеш, бе? Абе, какви лекарства, бе, Георги? Много добре знаеш, че няма пари за лекарства. Сега изчерпахме лимита по клинични пътеки, толкова са възможностите на здравната каса. Сега съжалявам, направо на следващата процедура. Идваш и без лекарства се оправя. Добре, докторе, до другата неделя. Да, добре. И кажи на следващия да влиза, моля ти. Да. Следващия... Добър ден. Добър ден, заповядайте. Ето документ. Кажете, да. Много ме боли. Чакайте, после ще ми кажете какво ви боли. Кажете ми първо, вие по клинична пътека ли сте? Да, или... по клинична пътека. По клинична пътека? Да. Ето документите. Добре, както желаете. Какво ви боли? Ами... Моля? Мъжката част. А, мъжката част. Да. Добре. Тогава ще ви лекуваме като за клинична пътека. Така. Тук гледайте. Тук гледайте. Моля? Тук гледайте. Клекнула аквачка да мъти, мътила до 9 пъти, презорила се горката, потрошила си яйцата. Нените яйца струшени, твоите здрави и червени, нените яйца на стол, твоите здрави кат на вол. Духай, духай, духай. Така. Готово. Процедурата приключена. Толкова. Извинявайте.
Да, кажете. Каква е разликата между този и този телефон? Разликата е, че това е MP3 плеер, а това е самобръсначка. Самобръсначка? Да, самобръсначка. О, о, да, верно. И това ли е самобръсначка? Не, това е диктофон. Термометър. Радиостанция. А, телефони имате ли? Да, имаме телефони. Къде са? На щанда с табела телефони. Добре дошли в България и както ние казваме, калосорисате сте в България. Аз се казвам Мине Радойкова, аз съм туркиня и живея в България от 14 години. Аз в България се чувствам у дома си. И когато пусна телевизора, мога да гледам турски сериали винаги. Ало? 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 Оф, ало, ой, ужас! Счупи се, падна ми батерията. Ало! Няма сигнал. Не, няма. Ох, моля ви се, някой има ли телефон да ми услужи? Спешно е, моля ви, много е важно. Госпожо, ето ви моят телефон, заповядайте. Много ви благодаря. Много спешно. Ало, ало, извинявай, извинявай, счупи ми се телефона, падна ми батерията, не знам какво става. Кажи сега, какво става с сериала? Да. Ага. Ама Фатма Гюл, отиде ли при Мустафа? А, не. Скери ме. Стига, бе. Верно ли? Е, как ме я, че изпуснах сериите. И кой каза той? Кажи. Верно ли? Да, чакай малко. Вие си обикаляйте, аз след около половин чаша свършиш. Ало? И какво? Ага. Пенке! Пенке! Пенке, ма! Какво бе? Хайде стигаме, не мога повече. Кое не можеш повече ти? Кое не можеш повече, бе? Кокошките пропили? Пропили ги. А, те. Пилетата, пропили ги? Е, пропи ги. А, те. И сега ще мътиш, докато излезат нови пилета, разбрали? Пияница неден, пияница неден. Да мътиш, ей, не ти мръдна. Удървиха ме са кракат, само малко да ме оттръпна. Чакай да мътиш. О. Thank you.
Аз вече научих българската кухня. Кебаб, сарма, кьополу, баклава, кюнефе и нататък. Кабърне. Извинявайте, ма не може така. Дамата е наша гостинка от Франция и те там не са свикнали по този начин. Вие би трябвало да представите виното, което сте ни донесли. Ими червено вино, кабърне. Господине, не е така. Значи, ето, пример. Каберне. Червено вино. От уникален сорт грозде. Расло на южен склон, огряно от слънцето в Тракийската низина. Това вино има тъмно червен цвят, като роза. И аромат на планински билки. С привкус на плодове. И остатъчен вкус на планинска мента. Разбирате ли сега? Разбрах. Чудесно. Да, а за предястие какво ще ни предложите? Юник. Суджук. Трепи. Какъв суджук? Суджук. От теле. Бай Милко, главният готвач, може да го нарежи. Абе, що така не се разбираме с вас? Значи, какво? Би трябвало да кажете нещо от рода на... Това е суджук от младо теленце. Той е растъл на зелена морава. Пасло е росна тревичка под грижите на отруден български фермер. Заклано е по най-хуманен начин, който не е предизвикал стрес в животното. Този колбас е обогатен с вкусовете на истински оригинални български билки и примерно там чубрица от Тетевенския край или каквото и да било друго. До кога ще се учим? Косъм. Какъв е този косъм, бе, господин? Какво ще ми кажете сега за косъм? А? За този косъм сега, какво ще ми кажете? Това е косъм от врата на Бай Милко, главния ни готвач. Бати Милко е здрав, як българин, 142 кг и работи от 12 години в нашата кръчма. Израснал е в Смолян. Като малък е карал колело и често пъти е падал по неравните почви на град Смолян, благодарение на което е с избити предни зъби. По този начин е поел от автентичните родопски аромати и истинския родопски дух. Като малък е бил буйно дете, играл на чулик и ударен с камък във врата. Четвърти клас го изгазва самосал, ял джанки, лютиница и кекс до 14-та си годишнина. В 7-ми клас бати Милко записва училището за машинисти, благодарение на което по-късно кара влак и поема от миризмата на истинските антрацитни въглища от Димитровград. Един ден, разхождайки се из гората, го удря кон с копито в лявото око, затова задната част на врата му е издута и костните са по-редки. На бати Минко косама е паднал безболезнено от главата му и е попаднал във вашето чиние, благодарение на посещението му в туалетната преди 15 минути. Честотата на космите по другите чинии е 5-6 в чиние, така че в известен смисъл вие сте много големи късметлии.
Сатанас! Финито! Финито! Баста! Баста! Аз пък ще се отворя мой ресторант. И ако искаш да знаеш, понякога крачката напред е резултат от шут в газа. Така ли? Добре дошли в България. Както вие казваме, българстана хош кайдинес.